направих това около 12 вечерта. И сега продължаваме напред. Напредък имаме, но не е голям, за съжаление. Колата ми измъчи. За днес приключвам и евентуално ще го продължа утре. Ще видим. Приключиха най-накрая и това е крайния изход. Дали съм доволен? Не, защото колата му е сена бъст от тир, но косата няма да я коментирам. На крайна сметка, мисля, че заслужава хейта, който ще получи. Един аматьор като мен, показва уменията си. Като цяло не мисля, това ми бе първото видео. И имам най-висок едно предизвикателство, което искам да направя, което не знам дали се получи, но ще го кача. Странно е. Но ще опитам да правя като хората и ще го кача. Peace out. See you next time.